Какво американският ветеран-разузнавач Брайан Дженкинс беше в София тази седмица за участие в международна конференция по проблемите на сигурността. Какво се случва в арабския свят? Идва ли нова арабска пролет и живеем ли в период на нова студена война? Иво Тодоров разговаря с Брайан Дженкинс специално за Плюс Минус. Брайан Дженкинс е американски ветеран-разузнавач, уважаван анализатор и експерт по проблемите на сигурността и тероризма. На 19 години постъпва в пехотата, а после служи като парашутист в американската армия. Назначен от президента Бил Клинтън за член на Комисията за авиационна безопасност и сигурност към Белия дом. Бил е началник на Националната комисия по въпросите на тероризма. Автор е на няколко книги, свързани с различни аспекти на терора. Как тероризма промени нашия живот? Смятам, че тероризмът за постоянно стана част от нашия живот и то от много десетилетия назад във времето. От голямото притеснение на Запада, от съветската инвазия. Но без съмнение през последните години нашето внимание прикова страхът от тероризма. Той беляза и нашето бъдеще. И ще остане важна част от процесите в света. Конфликтът в Сирия ще продължи, въпреки че Ислямска държава беше смачкана териториално и нейният лидер беше убит. Но организацията ще продължи да действа в още по-голяма нелегалност. Същото и в другите държави. Виждаме продължаващия конфликт в Йемен, виждаме продължаващото разделение в Средния изток, протестите в Ливан и в Ирак. Това се отразява и на Европа, и на останалата част от света. Тези конфликти се разпростират. Нараства броя на мигрантите и в някои случаи насилието се връща към европейските страни. Според мен тази ситуация без съмнение ще продължи. Даваме ли си сметка, че сигурността изисква обединени действия? Сигурността е проблем на всяка една държава. Това не важи в еднаква сила за целия свят. Някои държави са по-застрашени от други, но за да се справим с тероризма са необходими обединени международни усилия. За щастие това се случи още след терористичните атаки на 11 септември, което беше нещо невиждано до тогава. Безпрецедентен терористичен акт. Тогава започна сътрудничеството на разузнавателните служби в световен мащаб. Днес има възвръщане на тероризма, но и на терористичната пропаганда, привличане на нови съмишленици. Аз бях в Израел миналата година и чух там вашия премиер Борисов да казва, че страната ви става част от продължаващите усилия да се противопоставим на тероризма и на терористичната пропаганда. И аз мисля, че точно това трябва да продължаваме да правим. Какво се случи в Сирия при турската операция? Турция е член на НАТО, но не винаги се държи като член на пакта. Ако говорим откровено, трябва да си дадем сметка, че това е много комплицирана тема с много пластове. Интересите на Русия и Иран, всичко това трябва да се има предвид. В същото време в Алианса, който функционира от времето на края на Втората световна война, има много въпроси. Например, за това какво е бъдещето на Турция в Западния Алианс. Дали ще продължава да бъде част от НАТО или сътрудничеството ще отслабне, предприемайки действия, които не са в съответствие с политиката на пакта. Или е нещо по средата? Това е въпросът, чийто отговор търсим сега. Възможна ли е според вас нова арабска пролет? Нова арабска пролет, това е нещо възможно. Виждаме в момента продължаващите протести в Ливан и протестите в столицата на Ирак, Багдад. Аз мисля, че енергията за промяна, родена от арабската пролет, сега, години по-късно, продължава. И това може да се види във всяко едно събитие от последните дни. Но не знаем какво точно може да се случи по улиците на арабските държави. В момента бъдещето е доста непредвидимо. Миналата седмица отбелязахме 30 години от промените в България и в Източна Европа. Но може ли да се каже, че сега светът е в ново състояние на студена война? In new Cold War. Не знам дали става дума за нова студена война, но със сигурност околната среда се е променила значително. Искам да кажа, че сега Съединените щати гледат на света по нов начин. Гледат на своите съюзници по нов начин. И мисля, че лесното обяснение е, че това е отражение на действията на настоящата администрация. Но всъщност нещата отиват много по-дълбоко. Американците са уморени и разочаровани от ангажимента си в това, което днес изглежда като нестихващи безкрайни войни. Администрацията гледа повече към отношенията, които са от взаимна полза, към временни съвпадения на интереси, а не толкова на постоянни.
Мисля, че в момента реално всяка една държава преоценява и се настройва за това не само с кого може да има потенциален сблъсък, но и на кого би могла да разчита като потенциален източник на подкрепа. И тези процеси текат едновременно.